Както казва Бренда, много я цитирам, но благодарение на нейните видеа в YouTube и сайта ѝ, в който споделя информация свързана с пирографията, аз научих много неща, включително и това, че можеш да правиш художествена пирография без да си художник. Тя има много интересно обяснение за това и обяснението е следното, че художника, когато става въпрос за пирография, има предубеденост. Мисъл, окото му гледа по друг начин. Има и такива художници, пирографисти. Това, между другото, е повечето от по-младото поколение, което сега се развива. Тези художници хваща писалката, почва да майстори, да рисува. Изображения, детайли. Сега с една малка оговорка, че когато се пирографира, трябва да си наясно, че наслагването на изгаряне дава по-тъмен нюанс и не можеш да го премахнеш тук така, ако някъде си допуснал грешка. Така че от тук аз добих кораж първоначално да пробвам пирография, изображения и как става работата ми. Взимаш си изображението, както в случая съм взел надпис, подходящ размер, шрифт. Между другото, не всеки шрифт може да бъде пирографиран. Има такива шрифтове, които не са изпълними. Това няма да се залъгваме. Трябва да има, самия шрифт трябва да е по-широк, за да може самия писец да го покрие, да го мине. Сега има дебелина на писците, но колкото и да е тънък писеца, има детайли в шрифтовете, които не могат да излязат. Не им се получава, не излизат добре. Сега ще се опитам да вкарам оплътняването вътре в буквите. За малка справка, има различни видове пирографии, даже има такива пирографии, които са с много добри накрайници. Те съответно и цената им е добра, заслужават си парите и имат специална станция, която е за намаляване, увеличаване на напрежението. Тези са американско производство, за които говоря. Български пари излизат някъде около 500 лева, може и повече, зависи. Но в България не съм видял някой да ги предлага. Имаше някакви такива, които се предлагаха внос от Англия, но нямам поглед върху тях. Иначе тези американските, които са, те са утвърдени фирми, които предлагат тези продукти от много години и имат доста развита сервизна база, което в Америка е нещо много хубаво, че много малко населено място може да си намериш сервизна база на примерно такива неща. И поръчваш си и те ти ги доставят. Ти си ги взимаш от сервиза и ти гарантират, че всичко е окей, което е много добре, защото самата страна си държи стандарта по този начин за всякакъв вид продукти. Не можеш да попаднеш на буклук, рядко попадаш на буклук, за да го вземеш. Има вноси от Китай, който не е лош, подобни продукти. Говоря за пирографи, които са с подобни писалки. Иначе тези, които са тук, предлагат по 20 лева. Аз съм изгорил няколко такива. Те работят известно време, работят и в един момент просто изгасват. И няма ремонт, няма нищо, т.е. за тази цена какъв ремонт да искаш. В този мащаб има много школи по пирография. Говоря за художествена пирография, иначе обикновената пирография. Това си е нещо, което го има от край време. Даже най-голямата тръпка, която беше един приятел преди години, беше ръкувал. Изгаряне на дърво с комбинация от две лупи. Значи това само да седиш и да го гледаш е уникална техника, защото се чудиш как така се пречупва светлината и в един момент става изгоряло изображение върху дървото и изглежда красиво. Защото и там се правят нюанси, което е много голямо майсторство вече. Там вече да го направиш нюанса се изисква усет, владеене на техниката, а да пречупиш светлината на слънцето и да го превърнеш в лъч, който да изгаря. Вау! Пирографията много е важно да се постигне контраст между тъмното и светло. Трябваш ли да го постигнеш, трябва да бъде с постепенно нагряване. Изведнъж изгарянето не е добър знак. Мисъл на дървото може да остане белек, дупка, изгоряло и след това няма коригиране това. А и стои грозно. Има такива стилове в пирографията, в които изгарянето е до въглен. Много жестоко изгаряне, за да се получи тъмна ивица. Или ако се прави текст, да стане контрастиращ, ама жестоко контрастиращ. Аз не съм привърженик на този стил. Предпочитаме такива леки сенки да има тук-там. По-ми допада, харесва ми, отколкото плътна черна структура. Било то текст, било то изображение. А вие не се притеснявайте, ако това, което виждате, че правя, вземе, че ви хареса, което е напълно възможно. Да знам. Знае ли човек, ударете един палец отдолу на клипа, може и да се абонирате за канала, защото или не други неща предвиждам да качвам и съм качвам. Малко ще засилиме, защото търся по-плътното изгаряне и по-голяма площ, която ще бъде изгорена. Съответно, писеца не ми харесва, че
излиза на линейки. И като движа въртеливо движение, се получават едни леки линейки, които след това при запълването не са равномерни. И тук се сещам за един много хубав вид, който е малко циничен, но е голяма истина. Един новоизлюпен бизнесмен отива на посещение на модерен месокомбинат в Дания. И развеждат го из различните етапи на производство. И този, който е гида, водещия, казва: ето това е производствения процес. Всичко е автоматизирано, технологично. От едната страна влиза говедото, а от другата страна излиза готовите салами, което нашия бизнесмен остава впечатлен и гида като пита има ли въпроси. Той казва да. А може ли от едната страна да влезе салама, а от другата страна да излезе говедо? Гида се усмихнал и казал: в този случай само вашата майка успява да се справи. Колкото по-бързаме да направим дадено нещо, било то механизирано, автоматизирано и така нататък, толкова повече му разваляме визията. Разбира се, има неща, които са направени машинно и са доста прецизно направени, не оспорвам, но когато дадено нещо е прецизирано да си бъде направено на ръка, трябва да си остане ръчна изработка. Има техники, които са за изгаряне на по-плътни такива участъци, където е изцяло тъмно, с газова горелка. Аз не съм привърженик, защото пламъка на газовата горелка дава съвсем друг вид нюанс на изгарянето. Когато изгарянето е от пирограф, оттенък е кафеник, докато изгарянето с газ, може би от самата газ, температурата, която се отделя, е друга, и тогава изгарянето от цвета е черно, въглен, което съвсем друг вече нюанс дава и изображението получава излишно оцветяване. То не е в контекста на това, което е правено с пирограф. Примерно, ако си правил малки детайли с пирографа и изведнъж, за да си допълниш голям участък, който е плътен, тъмен, го гориш с такава горелка, може да си направиш лоша услуга. Аз не бих го ползвал, пък който желая, нека да се занимава, да го пробва. Нали? Има начини, има хора, които пробват, постигат резултат, и щом ги удовлетворява. Това са нещата, които правя много пъти, съм казвал, че първо на мене трябва да ми хареса, за да го предложа на някой. Ако на мен не ми харесва, няма да го предлагам. Ето тук на това място достигам до един слой, който като го повтарям в линия, плавно, не изгаря равномерно. Просто трябва да върта в кръгови движения, за да постигна този ефект, за който стремя. И въпреки това излиза доста, на места излиза доста неравномерно, но това си е структура на самото дърво. Ако намаля още малко от температурата, с която работя, ще стане още по-бавен процес. Самото наслагване на цветовете е това. Намалявам още температурата. Наслагва се, обаче за да мога да постигна по-голямата плътност, трябва да задържам, да повтарям въртеливото движение на конкретното място, за да стигна този плътен слой, който искам. И пак не може да се получи тази равномерност, тази плътност навсякъде, защото пак казвам, тук структурата е шперплът. Някъде слоя самия лист позволява, някъде не. Структурата на дървото си е така. Малко по-силно, отколкото му трябва. В момента, в който поставя писалката, то става черти напречни. Ето ги тези. Сега като при готвенето имаме една печка, която като се включи на 4 котлона е силно, а като го включиш на 3, все едно е спрял. И няма средно положение между тези две позиции. Има много голямо значение с какво осветление работите, защото осветлението, аз в случая съм включил изкуствено осветление, защото снимам, но предпочитам да не работя на изкуствено осветление, защото то подлъгва. Има един от блясък върху дървото, докато изгаряш, и той може да те подлъжи. Мисля да изглежда, че е светло, пък искаш да го направиш тъмно и продължаваш. Натискаш, тушираш, допълнително тонираш и то в един момент става прекалено. Така че работата с естествена светлина, докато пирографира, е предимство. Цялата тази работа е права с този надпис и с емблемата, защото искам да развия канала. Пак казвам, аз не съм търговец или някакъв магазин, арт, ателие, студио и така нататък. Аз съм един обикновен човек, който се занимава с любителство. Изработвам любителски доста неща, свързани с дърво, с изделия от кожа, и пирографията ми е едно от любимите занимания. Това ми е любимо от дете.
се занимавам с пирография. Но вече последните години го включих в дейностите си, художествена обработка, надписи. Отпускам се да правя някои други изображения. При изображенията ги откопирам с индиго, с олив, както си едно време се правеше, и след това пирографирам. Така. Някои неща ги пиша директно на ръка, обаче някои неща предпочитам да си ги откопирам, особено когато става въпрос за точно изображение или да се изписва шрифт. При писането на шрифт това може би е предимството на системите, които са лазерните, защото там точността е безупречна. Но пък има една история за персийската грешка. Ето, в древна Персия били известни като майстори килимари. Много добри майстори, правили съвършенство, всичко правят до съвършенство, обаче стремили се да правят всичко изящно, безупречно, докато един ден един стар майстор, килимар, казал: винаги правите една грешка. Може да е конец, може да е шарка, може да е нещо, да личи, че човек го е пипал. Защото всичко, което е безупречно, пипнато от Бог. И тук вече можем да спорим за божественото и за човешкото, което го е пипнал човека. Има човешки дейности, неща, които са правени, които се чудиме как са направени от човек. Много са такива неща. Но каквото и ще да направи човек, трябва да си личи, че е пипано от него. Това не означава, че човек не трябва да се стреми към съвършенство и под предлог, че видиш ли е човешко да ги работи немърливо, но да не бъдем чак толкова взискателни и изискващи да стане перфектното. Перфектно не може да стане. Миризмата на изгорялото дърво обаче, когато се пирографира, е уникална. YouTube, заради който канал правя тези изображения. Между другото, по света това е доста популярно, да си направиш името на канала, логото, слага се на табелка, в работилницата някъде да се вижда докато работиш. И това си е една добра реклама, информация. Далечно от мисълта да ставам някакъв ютубър, който да рекламира различни продукти или пък да давам, не дай си Боже, съвети кое как се прави. Поделил съм своя опит с изделия, ремонт, реновиране, ползване на съответни материали, но само до толкова като лично мнение, не като нещо супер експертно налагане. Но определено за мен YouTube си остава най-добрата платформа. Instagram, след като я купиха Facebook, много ми падна в желанието да работя с тази платформа. Не, че нещо негативно се е случило, просто ако се налага да рекламирам, предпочитам в YouTube да рекламирам, защото някакси по-нормално ми изглеждат там нещата. Да, естествено, тя не е платформа, която е направена за българи специално. Българите трудно се нагаждаме на такива платформи, особено такива като мен, които са от по-старото поколение, малко по-друга възраст, 50, над 50 и така нататък. Но това, което съм качил в YouTube, има много голяма гледаемост, обратна връзка и специално при мен, аз понеже съм стар блогър, ми е много добре се чувствам с това, което правя, е, че публикуваната информация от мен мога да си я споделя на сайта във вид на видео, което е много удобно. С другите платформи малко е сложно това нещо, да не кажа невъзможно, и затова предпочитам основно да си работя с YouTube и съответно да споделям информацията в сайта си. Там някакси по-лесно мога да я структурирам, докато в другите социалните мрежи информацията минава за секунди. Дали има харесване, дали има гледане, няма значение, но просто информацията минава и след това много трудно се търси, се намира така информация. Докато ако структурираш информация, примерно видеа, снимки, публикации, си ги подредиш в един сайт, дори да е безплатен на WordPress, много по-лесно се събира тази информация и ако някой човек я търси, много по-лесно получава съответно това, което търси. Информация като снимки, като варианти за нещо, което е правено. И друго, което искам да похваля YouTube, е, че таргетирането при YouTube е доста по-целенасочено. Там потока, който е хора, които търсят определена информация, тя пристига при тях доста по-бързо и по-качествено, отколкото другите платформи. И затова аз не че мисля да печеля от това нещо, пъто знае човек, но това, което споделям като информация, много по-бързо получавам обратна връзка от хора, които са се интересували от подобно нещо и тази моята информация е пристигнала при тях. И затова предпочитам YouTube, препоръчвам YouTube и затова си представям и канала в YouTube. Аз имам още един канал в YouTube, който е с музикална насоченост, българска народна музика, мои материали, които са свързани с
образованието, помощни материали за начинаещи музиканти, певци, нотиране на различни песни, караокета. Когато се уморя от музиката, започвам да се занимавам с тези дейности, а пък когато имам и много голямо настроение, тези дейности ги заснемам и ги публикувам в YouTube. А конкретиката в информацията, която се предоставя, е нещо, което е много важно. Мисля, ти можеш да си публикувал, да речем, че се занимаваш с пирография и до там. Първо, има много видове пирография. Второ, има машинна, така наречената лазерна, където се правят доста сериозни неща и се правят и доста големи по мащаб като обем изделия. Преди години ми се обаждаха едни хора, просто са разбрали за мен, че се занимавам с пирограф и че работя с пирограф. Искаха да пирографирам картина голяма на Монсеньор Босилков, католическия светец, който е бил в Белене, който беше обявен за блажен римски папа. И аз отначало станах така, помислих, че някои са майтапи. И тогава бях започнал да се занимавам с прехвърляне на изображение, пирографиране на изображение. И обаче беше някакъв мъж, който много сериозен така и вика, моля ви, аз не се подигравам. Запознат съм какво правите и каква е възможността да се направи. И тук вече аз разбирам, че става въпрос за нещо сериозно, нещо мащабно. Питах го какви размери ги интересува. Те искаха да бъде с много големи размери. Порядъка на 1,20 м, 1,40 м на 1 метър. Нещо такова. Голямо изображение. И тогава си дадох сметка, нали, че хората търсят нещо, което може да им бъде направено. И понеже се говори за пирография, викам, това за ръчна пирография е много трудно да се направи. Не знам кой би се наел. Нали, има художници, пирографисти, които работят и по-големи проекти, но чак такъв голям проект не съмнява някой да тръгне да прави, защото най-малкото имаш подготовка на дървен материал. Значи, за да направиш една такава дървена плоча, тя трябва да бъде в специален материал, трябва да бъде сух материал, добре обработен, шлайфан и така нататък, за да се стигне до изображение. Като тук грешките трябва да бъдат сведени до нула, нали, в подготовката на основата, и просто ги посъветвах хората да търсят фирма или нещо, което, както са принципа на мраморните паметници, които ги правят, с гравиране, но в този случай ги посъветвах да търсят лазерно гравиране по изображение. Има такива вече фирми. Залагаш изображението и то ти го копира, изгаря го върху повърхността, която му зададеш, с мащаба, който му зададеш. И в интерес на истината се получават доста добри неща. Даже напоследък така ми попадаха, гледам изображения, които с много добър нюанс, светлосенки, явно са навлезли ново поколение машини, които правят доста добри такива изделия, което е похвално. Но пък инвестираш ли в такива машини, вече започваш да се занимаваш с промишленост, производство, защото това си е сериозна дейност. Една такава машина струва доста пари. Така че, ако се инвестира в едно такова нещо, просто или трябва да си разшириш до така степен обхвата на дейността, че това нещо да бъде една от дейностите, или просто някои от другите дейности трябва да ги преустановиш, защото първо инвестицията в една такава машина, консумативите, ти се насочваш в една ниша от пазара, която ще я запълваш с продукция. И затова тези, които се занимават с машинно гравиране, имат съвсем друг профил на фирмата и капацитет на това, което произвеждат. А пък такива като мене, които се занимават с дребнички изделия. Аз от край време съм си с голям афинитет и отношение, желание и насока към миниатюрните изделия. Миниатюрата дали е в обработката на дърво, дали е в изобразяването върху дърво. Миниатюрните неща са ми любими и се придържам към тях. Нали, по-големите обекти, проекти не са ми по сърце и затова ги отказвам. А пък вече като се касае за такива проекти, които са малко тип мебели, там ги правя изключително на приятелски принцип, ако имам желанието и възможността. И даже имам един проект, който в крайна сметка беше прият човек, за който го правих, но аз самия не останах много доволен от това, защото си мисля, че това не беше за мен. Аз вложих много повече старания в декорацията. Беше една проходилка, дървена проходилка за дете и трябваше да се направи просто една количка. Аз си ме качил някъде в канала има, но самия баланс на колелетата имаше едно леко разминаване. Те хората като си я получили, си я балансирали, направили
си нещата, ама аз самия не го бях измислил. А тук вече трябва да измисля конструкцията, трябва да измисля сглобките и другите неща. А идеята е една чисто и просто количка, дете, което прохожда, вътре в количката да си нарежда играчки. Има кутия и просто бута количката и по този начин се стреми и да проходи. Всичко е добре, обаче на мен конструктивно не ми се получиха нещата, макар че като декорация доста се постарах и имах известен успех в това, което стигна в крайна сметка, защото аз лично съм доволен от декорирането на това нещо, но пък когато говорим за уред или за мебел, трябва да има и функционална страна, така че когато се правят такива неща, функционалността с декорацията, с външния вид трябва да бъдат еднаква на ниво. И по тази причина аз вече не съм склонен да приемам такива проекти, които включват подобно нещо. Не са ми по сърце, както се казва. Ще декорирам и иконата на YouTube. Се надявам да изглежда добре отстрани. Пипкава малко тази работа.